до изборите политическият нихилизъм все така масово е обхванал страната. Голяма част от хората казват, че не вижда смисъл да гласуват, а апатията ги е завладяла и чака да се появи, може би, нов играч, за да реши всички проблеми. Така ще започнем разговора с доктор Мина Христова. Здравейте и добре дошла. Здравейте. Мисля си, месец преди поредния вод, според вас, продължава ли българина да търси онзи образ, когато иска да обвини за всичко това, което ни се случва и ситуацията, в която живеем? И все още ли ни е трудно да си отговорим на въпроса, че ако сами ние не искаме нещо да направим, да отидем да гласуваме, нещо да се промени, няма кой друг да свърши тази работа? Антагонизъм в българската политика и в българското социалната среда е нещо много характерно. Ние обичаме да сме разделени в черното и бялото. Сивите зони са много объркващи обикновено. Затова винаги, ако има месия, трябва да има и някой, срещу който той се изправи. Иначе много трудно ще завладее политическите мечти и желания на хората, особено на младите хора. В интерес на истината, политическата зрялост на обществото не успява да достигне такъв пик, грубо казано, в който всичко да е спокойно и всъщност някой политически лидер да може да израсне просто по нормалния път. Да. Дали обаче ситуацията, в която живеем, тази несигурност, напрежението, което някои от хората казват, че усещат заради тая политическа неяснота, всъщност ни води и до ситуацията, в която се намираме? Абсолютно сте прав в това наблюдение. Сега, има нещо, което ми се иска да кажем, и то е, по мое мнение, фактора кризи е всъщност фактор, който непрекъснато ни съпъства най-малко от последните 33 години. И всъщност те винаги донасят едно чувство на несигурност и на страх. Страхът е инструмент, който се използва доста успешно също така в политическата и социалната среда, и всъщност в момента, в който хората са придърпани до един праг на сигурност, това е момента, в който те започват да се лутат, започват съответно да проявяват и апатия, нали, след първоначалния изблик на недоволство, да речем. Това е нормалният ход на събитията. И да, действително, натрупването на това недоволство всъщност у народа, че ние вече трета година не можем да изберем кой да ни управлява, и всъщност не можем най-накрая да се успокоим. В крайна сметка, ние сме непрекъснато на избори, бюджетите не са готови, бизнесите са в амок. Това са неща, които влияят неминуемо, включително и на малките социални единици, на хората и на семействата. Това, което показва изследването. Къде да търсим вината? В нас самите или в политиците, които някои от тях трудно разбират, може би, проблемите на хората и това, което ги интересува, докато отиват на работа или се връщат? Такава една ситуация, на която сме свидетели днес, е резултат от множество компоненти, които преплитат в крайна сметка ефектите си върху обществото. Действително, за да бъдем сега в тази ситуация, пряко влияние имат последните най-малко 10 години, имат включително мигрантските кризи, има войната, има инфлацията, има сриването на икономиката на световно ниво, имаме COVID-кризата, имаме, разбира се, нашата политическа неустойчивост, която се проявява последните 3 години. Абсолютно нормално е. Нещо друго, освен всичко това, е бързата промяна на социалната среда. Всъщност, докато, да, вие го споменахте много бързо изследването, но всъщност то показва доста важни неща, и то е с какво българин асоциира успеха. Нали, защото... Това да имам пари. Точно така, това са парите. Всъщност, след като отпада образованието като основна идея, основна ценност за българското общество, парите стават водещи. А всъщност ние ставаме свидетели напоследък, че пари може да изкараш съвсем лесно и без диплома за висше образование. Така, така. Да. Ще коментираме след малко тия данни, но знаете, говорите за кризите, които ни влияят по един или друг начин. Обаче, България не е единствената държава, която е минала през различни кризи в един по-дълъг период от време. Много държави имаха различни политически проблеми, включително и в Европейския съюз. Целият свят мина през COVID-криза. Тоест не е нещо, което извънредно и единствено виждаме само при нас.
Абсолютно вярно е. Сега, ако, тъй като разговора така започнахме, всъщност идеята беше да кажа какво влияе на нашето общество, но да, действително, всяко едно общество и всяка една държава, дали ще гледаме конкретно Европейския съюз или в по-глобален мащаб, действително е повлияна от събитията през последните години. Това е нещо, което е неоспоримо и неопровержимо. Включително дори ако погледнем чисто регионално на Балканите, има множество общества и държави, които по сходен начин реагират на кризите, нали? Чисто социално, ако щем. Тоест цялото това чувство на несигурност, на невъзможност, на амок, на стопиране на процесите е нещо характерно и за другите общества, независимо от... Аз виждам обаче един друг акцент, който тук в България много добре се откроява в последните години, и то е заиграването с страховете на хората в един или друг план. Това как се отразява на общата картина, която виждаме, на страха, на тревожността, на усещането за несигурност, на затварянето на част от хората, нежеланието да комуникират вън от някакъв кръг, в който се чувстват комфортно, нежеланието да гласуват? Страхът е популярно политическо оръжие, т.е. всяването на страх. Понеже всъщност удря директно в най-интимните места на човешкото съзнание и на груповото съзнание. Добре, да, ма ние тук видяхме някакви такива ситуации, като слагане на чипове по време на COVID-вакцинацията. След това в Истанбулската конвенция видяхме насилствена смяна на пола. Всякакви такива неща, които... Нали, някакси... И рационалният страх също е част от страховете. Всъщност, в момента, в който се открехне тази врата на страха от всичко и всички започват пък да навлизат конспирациите, нали, това, което съвсем конкретно споменахте, конспиративното мислене всъщност е доста базисна част от нашето съзнание, от колективното ни съзнание. Особено когато в един момент сме заплашени до такава степен и от толкова много страни. В случая тогава беше здравна криза, която пък е изключително трудна за преодоляване и осмислене от обикновения човек. Защото тя не подбира на принципа, на който сме свикнали. Тоест, ако да речем сега, икономическата ситуация е проблематична по отношение на богати, бедни и кой как ще оцелее, всъщност при здравна криза няма как да се селектира. В смисъл, можем да, разбира се, да разделим обществото на тези, които има по-голяма вероятност и по-малка вероятност да се разболеят и да имат сериозни последствия от това нещо, но всъщност тогава няма кой да ти каже точно как. Добре, но какво е според вас онова, което тук в България, на Балканския полуостров, искаме? Аз често се заслушвам в разговори на мои близки, познати, заслушвам се по улицата, когато се разминавам с хора, а казват все по-често, някой трябва да дойде да ни оправи. Ма кой да дойде да ни оправи? Какво, в смисъл, ние не можем сами да решим проблемите в страната си, гласувайки, изразявайки позиция, че чакаме някой да дойде от някъде, пак той е нов месия на всеки 4-5 години или какво? Ето сега започнахме да отбелязваме множеството фактори, за които казах преди малко, че всъщност влияят на ситуацията в България. Напълно съм съгласна в интерес на истината, че ние много отдавна и почти винаги сме чакали този външен месия. От друга страна имаме... В един момент, в който ние сме достигнали нашето развитие, но 33 години по-късно, ние не достигаме до тази демокрация, която мечтаем. Това не е демокрацията, която виждаме на другите държави, макар че непотизъм има и в Австрия, всъщност, в немалка степен. Всъщност, демокрацията, видимия битовия и облик, е по-видима. А разликата в обществото също така е видима. На улиците, в чистотата, в магазина, в комуникацията на улицата, ако щете, всъщност това е нещо, което виждаме там, а тук много по-бавно се променя. Това, разбира се, обезкуражава страшно много хора да вярват, че промяната ще дойде от нас самите. И те спират да се борят, да я донесат. И стоят от дивана и мрънкат. Точно така. Това е не нищо не характерно, за което иде общество в интерес на истината. Въпросът е обаче, че много от западните общества имат натрупана критична маса в социално отношение. И го виждаме сега през протестите в различни държави, включително в Израел. Точно така. Всъщност, макар голяма част от обществото действително и там да стои на дивана си, да е латентно, или всъщност да взима отношение само в комфорта на своя дом. Там имаме тази критична маса от гражданско общество, което знае, че всъщност и политиката, и демокрацията е в техни ръце. Докато виждате, че при нас и мисленето самото е непотистично, то е свързано с връзки, с пари. Чакайте сега. В България също сме виждали големи протести, нали? Рядко така сме ги виждали. Така е. Кое според вас е онова, което притъпи тази енергия на протеста?
Това е, пак е комплексен въпрос. За мен притъпяването на енергията беше, защото нашето поколение, което организираше протестите 2013 година, беше поколението, което романтично и почти наивно, макар че те бяха огромни протестите, разбира се, аз казвам нашето поколение съвсем уклончиво, защото самата аз бях активна част тогава, но смятам, че това, което притъпи този устрем обществен, беше факта, че много бързо след това народа се изтощи, смисъл много бързо, става въпрос, минаха 2 години близо, допреди да има някакви реални резултати, а тези резултати бяха на всичкото отгоре и краткосрочни, и действителността тогава, защото голяма част бяха млади хора, излизащи от университета, влизащи в реалната социална работна бизнес среда, и всъщност откриха много от онези неща, които, срещу които се протестираше тогава, например, които са на много високи етажи в политиката или в администрацията, а ги срещат навсякъде, в най-малките административни единици. Казвате ли ни, че ако протестиращите тогава са виждали кауза, за която да се борят, кауза, която ги е водила на тези протести, кауза за идеи, зад които са стояли и са следвали, сега няма такова нещо. О, не смятам така. Смятам, че каузи винаги има. Също така обаче смятам, че за да може да имаме наистина ефективни протести и ефективна култура на граждани, това е най-вече в ръцете на младите и най-младите поколения, които действително трябва да имат политическа образованост, която в известна степен, не искам да кажа, нямам такава преценка, нямам възможност да направя такава преценка, но всъщност не малко млади хора стават аполитични напоследък. Тенденция, която е видима почти навсякъде в света в интерес на истината, а единственият политически ракурс, който взима, да речем, е през призмата на природните и екодвиженията, което, разбира се, е прекрасно. Затова пък обаче, може би социалната ни среда има нужда от друга подкрепа. Говорите за тези млади хора, които в това проучване в Европейския съюз и специално в България казват, че успял в живота е този, който се е родил в богато семейство. Да, това е много, много характерно съждение в интерес на истината за младите хора. То е характерно и в София, тъй като съвсем скоро имах възможност така да наблюдавам млади хора в гимназиален курс да отговарят на сходни въпроси. От друга страна, София не е България и всъщност тези множество обръчи и взаимовръзки между администрации и бизнеси са изключително видими в малките населени места. Също така, всъщност важността на това в чие семейство точно си роден, определя в немалка степен жизнения път на тези млади хора. И именно поради което техните приятели или съседски деца буквално виждат, че без това няма как да стане. Срещала ли сте и вие тези проучвания, които казват, че един смислен процент от младите хора нито учат, нито работят? Просто си стоят вкъщи. Срещала съм такъв тип изследвания и твърдения. Сега, за жалост, начина по който аз работя, нали, чисто методологично, не ми позволява да симулирам твърде много върху резултати, факт, които не виждам. Но има, да, действително. Има, в интерес на истината, миналата година излезе много любопитно проучване. Мисля, че е на тренд, надявам се да не бъркам. Така или иначе, проучването сочеше, че немалък процент от младите хора всъщност се издържат през пари, изпратени от техните роднини и родители, най-вече, които са в чужбина. Така ли? Един от най-големите инвеститори в България са българите в чужбина. Точно така, много добре го знаем. И всъщност спирачката за заминаването на тези млади хора са техните родители, но и също така спирачката пред тяхното целенасочено развитие, нали, себеосъществяване, грубо казано, е именно това също, нали, комфорта осигурен. То си има българска поговорка за тази работа. Тати носи, мама меси, нали? Точно така, да. Добре, има множество такива, за жалост, в това отношение сме цинични като поглед. Какво обаче следва от всичко това? Защото ако този процес продължава с години, сегашната криза на пазара на труда може би ще бъде много по-сериозна. Тоест няма да има хора, които да искат да работят и да учат. Кризата с пазара на труда за мен лично е нещо много, много по-специфично. Първо, пазара на труда в немалка степен е не свързан с системата на висшето образование. Тоест има изключително голяма дупка между това, което висшите учебни заведения произвеждат като специалисти и това, от което пазара има нужда. Но има и хора, които нямат
трудостаж зад гърба си и казват, ма за заплата по-малко от еди колко, няма да започна да работя. Това ще да е втората част, която иска да добавя. Да, действително има и такъв процент. Това също не е нехарактерно за млади хора в интерес на истината. В проучванията си в Македония и в Сърбия същото е характерно. Тоест те казват, тук няма работа, а всъщност виждаш, че почти всяко малко заведение или магазин търси хора, които да са работна ръка там, но всъщност заплащането е твърде минимално за техните представи. Сега, тук нашата роля като общество е всъщност да можем да покажем на младите, че няма първо недостоен труд, второто, което е трябва да може тези наистина минимално заработени места да осигуряват достоен живот. Защото не можем действително да очакваме от младите хора да работят за заплата, която не би могла да им помогне в никаква степен да се самоиздържат. В крайна сметка заплата от 5 до 700 лева също е много трудно да направи един млад човек независим от семейството му. А не всички семейства са богати също така. Еми да, но както виждаме, критерия за успял е свързан пряко с имуществените възможности. Точно така. Това го отдавам в интерес на истината в най-малка степен и на факта, че социалните мрежи наистина ни поднасят една съвсем друга реалност, от която сме свикнали, да речем, малко по-предходните поколения. Всъщност, действително виждайки TikTok звезди или социални инфлуенсъри, които инфлуенсъри в социалните мрежи, които изкарват прехраната си. Да, те създават модела. Това е мечтания модел на младото поколение, защото любопитното при тях е, че в много малка степен се занимават с теми, които са по-различни от битовизъм. Тоест битовизъм, грим, прическа, дрехи или купуване на даден, или оценка на дадени продукти. Тоест консумеризма, нали, е основното, което е застъпено. И всъщност консуматорството е нещо, което е характерно за почти всеки човек. Още един измерител за това какво е да си успял в България. Точно така. Благодаря ви много за участието. Благодаря. Връщаме се в студиото веднага след рекламите. Останете с нас.